Думата на колегата Ковачев. Благодаря, господин председател. Европейският съюз е солидарен съюз в добри и в лоши времена. Моят апел е към държавните ръководители да проявят сега солидарност и единство. Изходът от кризата е в масивно инвестиране и подпомагане на най-засегнатите отрасли, туризъм, услуги, транспорт, но не за сметка на други политики, като например политиката за развитие на регионите, която има нужда от предвидимост и устойчивост. Ние имаме нужда от инвестиране чрез амбициозна многогодишна финансова рамка с повече собствени ресурси и фонд за възстановяване със сериозна част като безвъзмездна помощ, но не многогодишна финансова рамка за сметка на фонда или обратно. Нека не решаваме на отложените проблеми в настоящето, като подкопаваме бъдещето и рискуваме да задълбочим регионалните различия в Европейския съюз. Господин комисар Шефчович, чрез вас искам да се обърна отново към председателката госпожа Урзула фон ден Лайен с апел директно да се обърне към европейските граждани чрез обществените телевизии на всяка страна членка, за да сподели както своята човешка съпричастност, така и мерките, които Европейския съюз предприема. Никой не трябва да бъде оставен сам, но не трябва да оставяме и дезинформацията и конспиративните теории да бъдат водещи и да разединяват гражданите. Благодаря ви.